Изключително ми е приятно да започнем нашата среща относно представянето на книгата "Банковите кризи и истината за Агробизнес банк". Казвам се Димитър Кишин и така съм отговорник по издателската дейност в Атлас Финанс и издателството, което издаде тази книга. Атлас Финанс, това е една банкова финансова институция, която оперира и работи с финансови инструменти, но издателската дейност е една от важните дейности в нашето дружество. И сега предстои да представим книгата "Банковите кризи", което е второ допълнено издание на книгата, тъй като имаше изключително голям интерес към книгата. Сега се изчерпа се първото издание, сега авторите предложиха второ допълнено издание. Ще започнем и за авторите, ще ги представим, но преди това бих желал с две думи издателската дейност на Атлас Финанс. Ние предимно, както се вижда и от името на издателството, работиме в тематиката на финансите и бизнеса. Имаме други издадени книги. Бяла книга за новата високотехнологична индустриализация 2015-2025 година. Бизнес, мрежи и съединение през прехода и кризите. Имаме по-стари издания, това са относно електронната платформа Кобос за търговия на международните пазари, за търговия с ценни книжа, и Форекс, книга за търговия на международните валутни пазари. Атлас Финанс в своята издателска дейност се стреми да бъде една съвременна издателска къща с най-съвременните издания в вид не само хартиен, но и DVD вариант, имаме електронен вариант и така нататък. Са най-съвременните технологии, използваме в своята издателска дейност. Сега няколко думи за книгата първо. Две думи, ето вижте, извадиха от джоба, специално джобно издание, как се казва, удобно за носене и четене през свободното време. Това е една книга с документално мемуарен характер, тематика, но има и елементи на грамотност, финансова грамотност, която може да бъде полезна за читатели от всякакви възрасти, които са по-запознати с историята на банковото движение в България. Ще бъде по-понятно тематиката, но и които са по-млади също биха могли да научат някои нови елементи относно банковата система и кризите в България. Авторите са господин доктор по икономика Петър Нейчев, който е бил изпълнителен директор на Агробизнес банк, после директор и президент на Приватизационен фонд Съединение, инвестиционен фонд, общественик с множество книги на финансова и банкова тематика, и в момента е едно от длъжностите, които изпълнява, е председател на съвет на директорите на Атлас Финанс. Следващият автор, с извинение, че те са толкова популярни, че мен е неудобно да ги представям, но все пак с две думи. Доктор по икономика, всъщност два пъти доктор по икономика,
повече от 20 години, работил е в Съединените американски щати, после в Виена, член е на Австрийската икономическа школа, най-вече работи в областта на кооперативното движение. Над 15 публикации, над 15 издания има той. И следващият автор е господин Стефан Трончев, известен журналист, пловдивски журналист, работил в Отечествен глас, Континент и други медии. От 2004 година е заместник главен редактор на списание Финанси и онлайн медията finansbg.com, медия за финансови новини, анализи и коментари. Относно книгата, бих желал само с две думи. Има 5 основни глави. Финансовите и банковите кризи през последните десетилетия. Много интересно четиво. Банковата криза в България и ликвидацията на българските банки през 1995-1996 година. Агробизнес банк като инкубатор на идеи, кредитор на иновации и всъщност новите глави, които са, защо казваме второ допълнено издание, това е номер 1 в спорта, героите от САЩ 9-4 и приносът на Агробизнес банк. Говорим за националният отбор по футбол, великото американско лято, което се осъществи с изключителната помощ на Агробизнес банк, които са допринесли за спокойната атмосфера и за финансирането на целия национален отбор, което е едно голямо постижение за цялата ни страна. И следваща нова глава, това е връзката с Корпоративна търговска банка, 20 години по-късно, Агробизнес банк и КТБ, малко прилики и повече разлики. Тук това са двете нови глави, но нека да не преразказвам, да дадем думата на авторите да представят книгата и своето участие. Фактът, че в тая система с кризите и с Агробизнес банк съм въвлечен лично и емоционално. И книгата я започнах някъде още 96-та година. Излезе едно малко книженце, което описваше доста сложното за разбиране защо Националната банка поддържа нисък курс на долара и висок лихвен процент. И тук в книгата сме се опитали да обясним тая ситуация, че тая криза, която избухна 95-та и 6-та година, е била с нищо непредизвикана, много глупава, дължи се на факта, че в това време управлението на държавата и на БНБ беше в ръцете на много неопитни хора и на практика книгата е редуцирана, тя беше много дебела, но като тук по съвет с моите колеги премахнах всички лични работи, които понякъде премахнах, които бяха така натрупани от факта, че над 15 години се водеше едно следствие, после съдебна процедура. Имахме тримата директори на първа и втора инстанция по 4 години присъда. И така с голямо удовлетворение преди няколко месеца получихме от обезщетение лично от главния прокурор, Деньо към 80 000 лева, аз към 50, а Гинко към 20 и няколко хиляди лева. И тук най-така интересно за мен беше да прочита мотивите на първия съд, на втория съд и на Върховния съд, който ни ги присъжда тези пари, за какво ни ги дава. А виката бе за това, че се развял, пак е можело да се разведе. За това вика, че не е бил банкер, ами негова работа. За това, че се е разболял, ами пак можело да се разболее. Но поради факта, че 2001 година отпада този член, се декриминализира този член, по който прокуратурата 2003 го внася в съда, за това вика, ето му парите. Така че несправедливостта беше много голяма. В смисъл, така казвам с едно изречение, не тези, които са взели парите, а цялото внимание на обществото беше насочено към тези, които са
направили рискова сделка. И в край на краща Митко каза, това са новите неща. Едното е, че в един момент Агробизнес банк се явява бизнес инкубатор в Пловдив, генератор на много процеси, на спонсор на наука, на спорт и така нататък. Включително в един момент се оказва, че от 15 души членове на изпълнителния комитет на Футболния съюз, 8 души са от Агробизнес банк. Когато футболистите почнаха да стъчкуват там за едни 50 000 $, се изправихме ние и трябваше да го решим този въпрос с целия риск, че ако България не беше продължила, щеше да бъде трудно връщането на парите. И в този аспект, освен това, което и моите колеги ще кажат, ние накрая си така помъчихме да дадем една хипотеза какво ще стане след 2020 година, когато си представяме, че може би начало на БНБ ще бъде известния икономист и банкер Любо Христов, и през управителния съвет на БНБ ще се минаме всички известни личности, които ги познаваме, Каролев и така нататък. И Централна корпоративна банка ще бъде възстановена по някакъв начин. И затова така сме искаме книгата да усъвършенстваме, да работи като Уики книга, защото няма как манипулациите, измислици и премълчани факти да работят срещу историята и срещу човека. И липсата на информация да направи нас все по-неграмотни как да се държим в личен план. И това ще бъде сериозна пречка както при развитието на обществото, така и при развитието на всеки като личност. Така че това е, което имам да кажа. Благодаря много за вниманието на всички, които присъстват. Той е Тодев. Ако ми разрешите, аз ще говоря следно. За мен ми е приятно. Аз обичам тези малки камерни аудитории, които обикновено събират хора, жадуващи за информация и за общуване пред големите аудитории, където повече от половината са принудени да дойдат и да присъстват. И затова не е очудващо, че първите 5 до 10 реда на 15-та минута от започването на мероприятието заспиват, поради липса на всякакъв интерес. Така, с Петър Нечев ме свързва една дружба от 24 години. Преди това не сме се познавали, съвсем случайно ни запозна един наш общ приятел. И аз не бих се ангажирал с участие в една книга, която носи доста гръмкото название Агробизнес банк. Ако не бях на основата на фактите убеден в това, че става дума за за продукт на една банкова криза, която наистина е резултат на изключително ниското качество на хората, ръководили държавата и Българската национална банка през този критичен период 95-96 година за българското общество, защото допуснатите грешки доведоха до въвеждането на валутния борд, който доведе до много рязко забавяне на икономическия растеж на българската икономика. Аз се занимавам с проблема на банковите кризи и от теоретична, и от практична гледна точка. И понеже тук се постави конкретно въпроса, аз съм от тези икономисти, които смятат, че банковите кризи, както стопанските кризи въобще, са присъщи на капиталистическата система на производство и разпределение.
Казвам го в добрия смисъл на думата, като казвам капиталистическа, защото това е и системата, която се опира практически на функционирането на капитала. Единственото нещо, което може да направи икономическата политика, е да ограничи последствията от те наречените неизбежни банкови кризи. Всичко това, което се направи от 2008 година насам, в рамките на подобряване на банковия надзор, в подобряването на законодателството за функциониране на банковата система, не е в състояние да реши проблемите. Нито увеличаването на собствения капитал на банките, нито подобряването структурата на собствения капитал, нито повишаването на обема и разширяването на показателите, които са обект на наблюдение от регулиращите органи и т.н. Това, което казвам, се потвърди и на примера на Корпоративна търговска банка, защото от 1997 година, от въвеждането на борда и след това от приватизацията на държавните банки, българският политически елит, управляващ политически елит, не престана да твърди, че финансовата система е сигурна, че няма никакви опасности за натрупване на хората пред банките, че всичко е наред, че всичко се държи под контрол. Наличието, присъствието, доминиращото присъствие на чуждестранни банки гарантира финансовата стабилност на България. Оказа се, че всичко това са просто празни приказки. И тук не се свежда, аз не искам да персонифицирам проблема. Това е отделна работа, това е всеки при това, което стана в Корпоративна търговска банка. Ако не се потърси наистина отговорност за това как се стигна до там, това означава, че България чисто и просто е забетонирала своя път към демокрация, към едни нормални европейски отношения. Защото първото нещо, което мен много ме смущава, е, че всичко е предоставено на органите на властта. Т.е. на органите на съдебната власт. Прокуратура да се занимава. Първото нещо, което трябваше да се направи, да кажем, в българския парламент, трябваше да се направи една парламентарна комисия за изясняване на политическата отговорност за допускане на казуса КТБ. Както се направи във всички цивилизовани страни. И в Германия, и в Австрия, там, където има големи сериозни банкови кризи. В Холандия, където, знаете, основните банки, както се казва, самолетоносачите потънаха и трябваше да бъдат спасявани от държава. Кризи ще има. Моето лично мнение е, че не по пътя на регулирането може да се оправят нещата. Има един много такъв, той е 150-160 години, един древен закон, формулиран от един голям немски учен, който е абсолютно неизвестен, това няма смисъл да ви споменавам имена, който казва, че има един паралел между икономическото и моралното развитие на обществото. И този паралел може да отива нагоре, може да отива и надолу. Тоест, при разпадане на определена ценностна система могат да се затворят всичките източници на икономически ръст, а когато хората говорят за икономически ръст, се говори за благосъстояние. За съжаление, банковите кризи ще съпътстват нашия живот. И това е доста лесно обяснимо, защото човешката памет е много, бих казал, краткосрочна. За един период от 10-15 години чисто и просто се забравя. Сега, ако следните питате хората, спомняте ли си Лиман Брадърс? Да, нещо там бяхме чували, кой. И защото този феномен се обяснява с това, защото вниманието на човека в ежедневния живот се насочва към ежедневните проблеми, а не към неговите глобални проблеми. И поради простата причина, че интересът на обществото към глобалните проблеми е твърде нисък, поради това
се проявява и една такава, бих казал, апатия от хората да вникнат в този проблем. Да, това ще мине. Големия въпрос е, нали, понеже ние, това, че аз съм се занимавал с този проблем на световен мащаб, мен все пак ме е интересувало да го пречупва през българския поглед. Много е трагично да го кажем, но това, което се случи с политически елит след нали, промените, това е един, ако тук е доста интелигентна публиката, предполагам, че повечето, най-малкото са запознати със съдържанието на книгата на Симеон Радев "Строителите на нова България". На съвременна България. Става дума за отношението на политиците към преврата, към контрапреврата, потайните игри и т.н. България загуби за последните 70 години, България губи 3 пъти своя интелектуален елит. От 1944 до 1949 година унищожен буржуазния елит. След 1989 година се унищожи тъй наречения социалистическа научно-техническа и художествено-творческа интелигенция под предлог на това, че едва ли не са били способствени. И след 1998, след 1999 година масовата емиграция на българския, изтичането на българския мозък доведе до това, че България, за съжаление, се оказва в едно условие, където не може да се формира един солиден елит, който да поведе и който да обедини нацията. И една от мисълта, които се спрягаха и така се мисли в тази книга, нали, беше идеята, което е също важно, че с това, което стана 1995-1996 година, с въвеждането на валутния борд се утвърди един икономически модел на българската икономика, който се опира на 2 кита. Първият кит, това са парите от европейските фондове, и втория кит, това са чуждите инвестиции. Чуждите инвестиции в целия свят имат краткосрочен характер. Те имат за цел да оплодят определена икономика и когато видят, че определените преимущества от присъствието вече не съществуват, те се изнасят. Затова една икономика не може да се развива И второто, тя не може да се развива на основата на протегнатата ръка за получаване на пари от някакви фондове. Тоест, трябва да се помисли за един български модел. А не може да има български модел без български банки. Защото чужестранните банки, те ще дават само ипотечни кредити, жилищни кредити, ще дават пари за лизинг, но те никога няма да поемат риска на българския индустриален капитал. Нямат богата държава без индустрия. Погледнете Япония, погледнете Сингапур, погледнете Малайзия, навсякъде има индустрия. Всички бедни страни нямат никаква индустрия. Погледнете цяла Африка. Няма. Така че въпросът тук на историческия пример на Агробизнес банк, когато се говори за инкубатори и нататък, просто в огледало се преплитат проблемите, които съществуват и сега 20 години и които така или иначе трябва да бъдат решени. Благодаря ви за вниманието. На мен ще ми разрешите да продължа да разговарям седно, както в този този. Как да ви кажа, моята задача беше малко по-различна и в същото време доста по-сложна. Значи, това, което виждате вие като второ издание, допълнено, вероятно при мен като оригинали, като наброски, като допълнение, сигурно е някъде около 2-3 хиляди страници. Отделно пък като документация, не знам колко папки, които вероятно броя на папките са толкова, колкото бяха папките от Агробизнес банк. И всичко това трябваше в крайна сметка с усилията на тримата
да стигнем до един общ резултат. И мисля, че той се получи. Лично моето мнение, че второто допълнено издание повече се доближава до моето мнение за по-добрия вариант на книга. В смисъл, вкарахме много повече неща, изчистихме повече от личните елементи, защото имаше едно такова противоборство, тъй като Агробизнес банк беше нашумялата банка, тя беше единствената банка на Пловдив. Тя тогава, освен че беше генератор на идеи, беше и привлекателен център за много такива чисто човешки клюки и интереси. Кой какъв автомобил кара, кой къде се е купил, еди какво си, кой къде е заминал на екскурзия и прочие и така нататък. Всички тези неща, които бяха плод на чули, не чули, разбрали, на клюката от медиите, всичко това беше с течение на времето изчистено. Дори една цяла глава, което беше делото Агробизнес банк в кривото огледало на българските медии, беше отпадна, защото просто отиваше вече в сферата на жълто. Искахме и тримата, просто нещата да се изчистят от по-жълтите, от древните неща и да се стигне до принципното. Едно от основните принципни неща, които са и като в основата на издателската политика, това е повишаване на финансовата грамотност. Значи, с това, ако в книгата бяхме сложили четивата от личен характер на участници в събитията, това нямаше да допринесе за нищо друго, освен в ровени на личния живот на хората. Докато това, което в момента влезе в книгата, принципните положения около делото Агробизнес банк, отделните многобройни становища около развитието на нещата с казуса на Корпоративна и търговска банка. Значи, на ваше място бих имал търпението да прочита всичките коментари около Корпоративна и търговска банка. Това, което е записано в книгата. И имайте предвид, че ние сме хванали тук почти всичко, което има до преди един месец за Корпоративна банка. От тогава до сега нищо повече не се е случило по тази съдебна сага, почва едно дело, спира се, той го открива, той го закрива. Всичко останало като принцип за Корпоративна банка го има в книгата. И това го казвам не на празно, защото виждате отгоре на книгата пише в червената лента Уики книга. Тоест тя ще бъде книга с продължение. Че освен за това, което ще стане с Корпоративна банка, не дай се Боже да става и с други банки, също може да влезе тук. От време на време се появяват свидетели или се появяват нови документи и доказателства на хора, които са били свидетели или са били участници в тези процеси от преди 20 години. Също тук са намерили място и ще влизат пак в следващите издания. Затова книгата е отворена. Защото за кризата години в банковата сфера все още има хора, които много знаят и някои от тях продължават да мълчат съзнателно или не. Някои от тях са виновници, други не толкова. Но така или иначе се вижда, че някои като бивши министри вече са стигнали до едно ниво в житейската си позиция, когато им не се тая какво ще се каже за тях, и те вече почват да казват истини и някои от тях намериха също тук място. Така че на мен лично ми се иска тези многобройни папки, които са в стаята, тези многобройни документи да се увеличават и оттам книгата вече да търпи своето развитие с допълнение на повече автори, на повече мнения, на повече доказателства, т.е. да стане един по-пълен документ на това време от 90-те години, преди 20 години. В случая с TV7 и с КТБ, поразително по няколко основни белега напомня на това, което се случваше не само в Пловдив, в България през 90-те години с банковите. Това бяха отстреляни тези 15-16 банки. Съвсем целенасочено, избрани, отбрани и с някакви необясними или пък без никакви аргументи, една подир друга, банки, които бяха в добра кондиция, макар че имаха дългове. И тук в книгата можете да видите, че всъщност общите задължения на банките, тогавашните ликвидни дупки във всички частни български банки са били само няколко, не знам колко милиона долара, което нищо не е сравнение с 270 около 300 милиона долара, което нищо не е за една банкова система.
те вчера публикуват за КТБ за 4 милиарда лева. А ние говорим тогава за всичките банки, дето ги затварят, частни банки, 300 милиона долара. Какво са 300 милиона долара? Тук мисля, че сме го казали и в книгата. Само с арестуваните, в кавички, тютюни на Христо Александров, са били на стойност, колкото да могат да се купат 2 банки. Защо трябваше всичко това да бъде разпиляно? Защото явно имаше хора, които бяха взели кредити и трябваше по този начин да се спестят връщането им. И това беше драмата на всички. Значи тези кредитни милионери, които бяха взели кредитите, нищо не върнаха, тях никой не ги върна. А тези, които бяха подписали договорите за получаването на кредити, станаха в светлината на прожекторите и около 20 години и министър-председателът Иван Костов крещяха, тропаха по парламентарната банка и казаха банкерите в затвора, банкерите с санирани костюми и така нататък и така нататък. Докато, колкото аз знам, Агробизнес банк не е ощетила единка. Всичко това, което е било вложение в банката, то се е върнало. И така нататък. Тоест, много неща има, които не сме вложили в книгата, но гледахме все пак да стане малко по-редуциран вид, да избягаме от ежедневието, от дребнотемието и да отидем към по-принципните неща. Може би малко сме превишили, сме отишли към по-сериозния научния подход. Това вече вие ще прецените. Като прочетете книгата, ще чакаме от вас, който може да вземе отношение в сайтовете, където се публикува книгата, с отзиви, с мнения, с спомени, ако щете от това време. Лично, примерно, аз съм бил тогава участник, съм работил в фирма, която беше гравитираща с тази бизнес банка и имам впечатление как се работеше в системата. Да се надяваме, че тази книга, и не само тази, замислили сме още 2-3 книги, едната е свързана изобщо с пловдивските банки. Сега събираме материали за нея. Тя е в някакъв работен вариант. Надяваме се всички вие и всички хора, които са причастни до темата, чрез медиите, онлайн, да вземат участие и по този начин уики книгите, които издателството Атлас Финанс пуска, да се обогатяват и да продължаваме напред. Защото е странно в Пловдив да нямаме банка, Агробизнес банк да остане единствената за сега и втората и последната Пловдивска банка през последните 20 години. Разчитаме и на нашите читатели по този начин, повишаване на финансовата грамотност, всички тези неща, които са засегнати и са разработени в книгата, трябва да станат ежедневие на хората, за да можем в следващите години да живеем като културни и просветени европейци. Благодаря за вниманието. Вижте, ние се надяваме все пак, че честно казано, понеже аз съм най-така засегнат от ситуацията, не е никакъв реванш това. Какво е било, как било. Ние се надяваме по някакъв начин да решим и финансовата грамотност. Тук даже аз скоро присъствах на една среща покрай Камен Тошков с бившия управителен съвет на БНБ, професор Вълчев, сигурно го знаете, и той ги пита: добре, вика сте банкери, имате ли пари в КТБ? И се оказа, че един-двама имат. Той каза, че не сте банкери. Как може да си вложите депозитите в банка, която има непазарно висока лихва? Защото има го и този момент. Единият отговор е алчност. Но едва ли е само това? Така че дано допринесем някаква полза и се опитахме в Атлас и даже продължаваме опитите да се отнасяме като с кауза към необслужваните кредити в българската система, защото те са огромни количества. Това е нещо страшно. Без да
се плашите, но по принцип нашия извод там, който анализирахме, бе, че КТБ е горе-долу била една от добрите банки. Мисъл, не като банкова практика на Цветан Василев, а по принцип като финансово състояние. Има банки, които са в по-лошо състояние, вероятно, така доколкото стигнахме до извода, но в края на краища грижа е на правителствата да погасяват тези кратковременни ликвидни кризи. По наше време беше също така. Ние имаше двама видни пловдивчани, тук Камен Тошков и Стоян Шукеров, които като ходихме при тях, те казаха, се спокойно, как ще го оставя да балирате, луди ли сте? И ние спокойно се връщахме. Ето, в край на краища, решението е било взето относително тъмно. Това го разкриваме като разкриването. Значи всички казват, правителството на БСП не е било на БСП правителство. Разбира се е било на БСП, но решението го е взимал Жан Виденов и още 3 души. Ние сме ги изборили. Седат вътре стаите и викат тази банка, оная банка. Аз даже го имам този документ от Международния валутен фонд. Превод на чиновника. С едно кръгче, пропусната е Хегрос банк, пропусната е никоя си и така нататък. Аз искам една реплика да направя. Понеже и тримата, като говорихте, в крайна сметка се въртеше всичко около това да се ограмотяват хората, да имат една финансова банкова култура. Аз искам да припомня нещо, което се случи тогава, когато се създаваше Агробизнес банк. И това е, че се роди идеята за създаване на банково списание, за което ти имаш основна роля и принос. И тогава се създаде банки, инвестиции и пари. Главната задача на това списание бе то да даде възможност финансисти, икономисти да пишат по банковите въпроси и финансовите въпроси, разбира се, и икономическите въпроси. Това списание, когато го създавахме това списание, това е парадокса, ние мислихме, че то ще преживее 100 години. И така е нормално, такива списания като него има вече на 70-80 години в нормалните финансови среди и те пишат за финансовата сфера и това е на много високо ниво. За съжаление, то просъществува някъде до 2000-та година, когато всъщност се разпродаде банковата система в България и то стана почти излишно. Правя този преамбюл, защото съм сигурен, че в тази книга, където се пише за банковите кризи и за Агробизнес банк, която е в основата на създаването на списание банки, инвестиции и пари, не знам вътре дали е засегнат този момент, защото самото списание беше една допълнителна, успоредна линия, която вървеше на всичкото това, което се случваше в България в банковата система и то отрази всичко това, което стана. И всъщност моят въпрос към тебе, Петьо, и може би и Тоди, и Стефан, който е дал толкова много, за да се събере всичко това в този вид, който го гледаме. Ти как го чувстваш сега, вече като са минали още 20 години, не 15 години, това списание, дали то беше нужно на този момент или ние сме си въобразявали, че трябва да има и такова нещо? За мен първо беше огромно интересно, много интересно твоята метаморфоза от телевизионен журналист в главен редактор на това списание. И най-вече, може би, твоята специално напоритост. Това не сме го писали в книгата. Тя просто виждам колко е тъпо, че не сме го писали. Ще го добавим във книгата. Тогава банки, инвестиции и пари стигна до идеята конкурса Банка на годината се провежда от
Наско и там експертния съвет. Значи в Пловдив определяхме кой е банка на годината. От друга страна, абсолютно всички, изключение на Иван Костов, финансови министри, се изредиха на след тебе на главния редактор. Не само, че писаха, беха и редактори. Последният беше този Орешарски. Имаше много интересни тези, но аз сега като гледам, не сме успяли да осъществим един баланс. Значи първо всички тези, които бехме, и аз карам от себе си, защото съм на 66 години от по-възрастното поколение, които изпитвахме така една нужда от промяна, не можахме да защитиме все пак доброто в икономиката. Значи, ние знаете, в живота се срещат невидимата ръка на пазара и видимата ръка на регулатора, ръка на държавата. И допуснахме, включително в това списание има сериозна вина, да започнат да говорят само хора от рода на Каролев и други, които непрекъснато проповядват, че България е либералната идея. Всичко оставено на пазара и така нататък. И в това отношение няма икономист сега, който да излезе по някоя телевизия и да каже нещо и да ни скочат срещу него абсолютно всички журналисти, без изключение, и абсолютно всички икономически експерти от Соросоите. На практика няма диалог, защото виждате, че пазара, какъв пазар? В България няма пазар. Това е моята оценка. На кое има пазар? На телекомуникациите ли? На електроенергията ли? На гъста ли? Това са едни олигополи и монополи, които си диктуват цените. На тези магазини голямите ли дето вкарах? Дето получават стоката я плащат след 6 месеца. На тези чужди банки ли? Защо? Ние с Тоди, като обикаляхме тук и други колеги, да не ги казвам сега, но по принцип обикаляхме да видим банките, които имат необслужвани кредити. Ами чуждите банки нямат необслужвани кредити. На книга. Защо? Защото Уникредит банк, всички кредити си ги изкарва в огромната централа, където има едни милиарди и така се въртат като луди. И тук банчета чиста, а път там са всички лайна, деца казва. И така стават работи. Инвестиционни кредити няма, не дава на българи. Никой не дава, но как ще се развива тази икономика без инвестиционни кредити? Сега всички имаме тази култура, че... Дават. Дават. Ти си отдеш за банкова система, може би дават, да. Но по принцип, може би... Инвестиционни кредити. Други въпроси. И за оборотни средства. Нашата трагедия е, че сме на малък пазар. Ние се опитваме и това да го кажем тук. Не чак толкова ясно. Че едно е да си предприемач в Виена или в Щатите, в някои от големите градове, където като дадеш обява, че правиш услуга, ти се обажда 100 души. Ако в Пловдив Атлас Финанс даде обява, че прави определена счетоводна услуга, на месец се обажда един човек. И ти няма как да се развиваш успоредно с другата система. Да прилагаш същите похвати и така. Вижте, аз едно от големите имена в строителството на България е Андрей Ляпчев, който е бил министър-председател, когато управлява Демократически сговор. Първо, малко известно е, че Андрей Ляпчев е баща на българската кооперация. Познавайки опита на създаване на кооперативно движение в Германия, той по подобие на пруската кредитна каса създава българската Централна кооперативна банка като основен държавен институт, държавата да финансира съществуващите земеделски кооперации и тогава появилите се популярни банки. Той има много интересни статии написани по въпросите на държавата и стопанството. Ляпчев казва: ние сме против диктатурата на капитализма и против диктатурата на пазара,
но ние сме и против диктатурата на пролетарията. Ние сме за разумната роля на държавата. Един Ляпчев, който ще каже, той, нали, израснал е именно в едно време, когато е господствала либералната мисъл. Друг е въпросът, че ролята на държавата в икономиката не може да бъде решен по този път, по който, нали, се предлага от хората, които имат отношение към изработването на икономическата политика в България. Ако погледнете състава на обикновените народни събрания преди 9 септември, вие ще видите, че без изключение всички водещи икономисти, професор Данаилов, Мишайков, всичките са били в парламент. Назовете ми един професор, член на българския парламент, който се занимава само с разработване на икономическа политика. Няма такива. Сегашния парламент? Няма. Има хора, които са завършили някакви MBA. MBA това е образование, което аз наричам, както, нали, бърза храна. За 3 години получаваш някаква диплома, казваш, ето да, аз съм сертифициран. Но понеже тук колежката банкерка каза, че се раздават инвестиционни кредити, аз искам да кажа следното нещо, което, за съжаление, не се говори в България. В България, когато се говори за външен дълг, се говори изключително за външния дълг на държавата. България има външен дълг, т.е. държава и бизнес, в размер на 40 милиарда евро. Една част от този дълг е задължение на дъщерните фирми на западни компании, тук. И банки. Една част е. Но аз се питам, при такава задълженост и при такъв нисък икономически растеж, как се обслужват тези? Защото при един такъв външен дълг на бизнеса има и тъй наречената междуфирмена задлъжнялост, която води до тъй наречените верижни фалити. Защото една фирма да се окаже в неплатежоспособност, тя не може да плати на своите поставщици и т.н. И тогава нещата се завъртат. Така че аз съм винаги песимист, човек, оптимист с определен негативен опит. Аз видях как потъват непотъващи банки. Повярвайте ми, понеже Тук сме на различно мнение, щехме да работил съм толкова често толкова пъти съм посещавал Lehman Brothers, защото работехме с тях. Нали, и банката, в която работех, имахме линия за 1 милиард и 100 милиона долара. Това означава непрекъснато посещение и т.н. Ако някой ми беше казал, че Lehman Brothers може да загине, казвам ви честно, аз ще се отвържа пръста, ако се бях хванал на база. Като ръководител на финансовия риск, оценява се финансовия риск? Да, не само това. Оценявал съм, това са банки, които аз съм считал, или за Hypo Real Estate в Германия. Никога не съм предполагал, че това може, че тази банка може да се спаси от държавата с 185 милиарда. Ма никога. Като аудиторите на КТБ. Моля? Като аудиторите на КТБ. Да. Затова, вижте, аз не познавам, вие знаете, в Австрия загина 3-та, 6-та и 8-та най-големи банки. Значи има общо заговор в банковият сектор, който се оценява между 50 и 60 милиарда. Но австрийската икономика е много силна, плюс това е задният двор на Германия. Немските банки доминират бизнеса, нещата там могат лесно да се решат. Но кой е предполагал, че може да има такава криза? И кризата на австрийските банки или немците са много щастливи, че не са се ангажирали с Източна Европа. Те казват, слава Богу, австрийците се хвърлиха да печелят, ние останахме настрани, слава Богу. Нали? Но те пък се хвърлиха на всички държавни немски банки и инвестираха в тъй наречени токсични облигации, които се издадоха от тъй наречените инвестиционни банки. Но, какво искам да кажа? Банките, щом с най-софистицираните, най-модерните инструменти не могат, хората от банковия надзор не могат да усетят, отиват в 3-та най-голяма австрийска банка,
покажете ни портфела, покажете ни кредите, покажете ни това. Всичко им се показва и изведнъж банката прави загуба от 12, 13, 15 милиарда. Какво очакваме? Очакваме ли ние тук, че може банковия надзор да реши този проблем? Никога. Това означава, че банките имат един шанс. Или да се върнат само към влогонабиране и предоставяне на кредити и да не се занимават с нищо друго. Т.е. да се концентрират към оценка на риска, или ние сме непрекъснато ще попадаме в такива мелници. Това, че за мен не е гаранция, че в България банковия сектор, всеки един нормален човек, който знае, че 30% от активите се намират в гръцки ръце и че гръцките банки са изложени на вятър, той много добре трябва да знае, че тук да се говори, че няма опасност от нова банкова криза в България след КТБ, това значи, че човек или е психически болен, или чисто и просто няма нищо общо с реалността. Може ли аз да кажа, колеги? Аз искам да кажа, че книгата за мен представлява голям интерес, защото аз се интересувам от финансовите балони, които са надували и са спуквали, като се започне още от балона на холандските лавета, балона на източно-индийската компания, пък и последния балон. И от тази гледна точка книгата дава доста полезна информация как човечеството през едни периоди, наричани цикли, прави едни и същи грешки. И тези грешки могат да се преодоляват, да се регулират. Най-важното, може би, Тоди каза, да не може да ги отстраним, но може да намалим техните вредни последици. Аз искам да кажа, Наско Начев зададе много интересен въпрос. Дали списанието беше плод на обективна необходимост или субективно решение? Аз през този период вече бях свършил хабилитация. В 1987 година бях професор. Трябва да ти кажа, че в България нямаше периодика специализирана икономическа по отношение на банковото дело, на инвестиции, а парични пазари въобще нямаше. Така че списанието беше плод на обективна, назряла необходимост. И в момента даже също има живот за такива неща. Има почва за него. Моля? Има Ще го почва за допишем, това списание. книгата Уики. Не, Допиши го. книгата е Луки, ще се дописва, разбира се, затова за мен беше интересна книгата и пожелавам на колегите да се запознаят с това. Организирали сме така малка почерпка във връзка с представянето на нашата книга в ресторант на радиото и телевизията. Моля, заповядайте. Благодаря на всички да ме уважите. Още един път благодаря ви на всички за присъствието. Парите не променят хората. Парите ти дават свободата да се правиш какъв келеш си. Правят качествата ти по-видими за другите. Качествата, които притежаваш, правят по-видими за другите, за останалите. Съгласен съм с втората половина. И още нещо за чака още нещо. Че на всеки един пазар има по един глупак и ако не знаеш кой е той, със сигурност това си ти. Там където е те глупак.